Виждате ли го малкия варанчо? Айде, кой ще го забележи първи? Ето го къде се крие. Помпеното помещение, където е на къщата. И там си живее някъде под декинга. И като напече слънце, излиза да се припича. И сега като вали се е скрил, си е показал само главата, защото е много наблюдателен и страхлив. Скоро може да реши и басейна да ползва. Ама да го ползва. Аха, тук долу има един друг негов приятел. Ето го къде е. Джей. На тези им викаме Джей. Хапва си в момента мушички. Те са супер безобидни. Свикнали сме с тях. Ето. Ам, ням, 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 ням. Че вкусно. Ей, амигос. Днес е неделя, обаче за нас е работен ден. Трябва да отидем на вила Номадки, която строим за наш инвеститор. Да видим докъде са стигнали момчетата, както и ще ми трябва вашата помощ за едно нещо. Само че след малко. Сега ще ви покажа докъде сме стигнали. Ако сте гледали предишните видеа, знаете, че взехме един парцел, започнахме ново строителство. И вече почти сме готови с грубия строеж, даже грубия строеж е готов. Остава само покрива на дневната. Ето, никъде сме. За да ви припомня, това е паркинга. От пътя се влизате директно в паркинга. След което паркингът е на по-високо ниво от дневната, ето да кажем на 1 метър и нещо. Затова ще има стълби от тук, където ще отвеждат до входа на дневната. А дневната ще бъде с изцяло плъзгащи врати отпред, така че ще може да се отвори цялата. И сега влизаме в дневната. Бамбуци. Бамбукът е перфектен материал. Използва се за всичко. Хюнебеци, за скеле, ето гледайте. За каквото се сетите. Тук имаме голяма дневна. Телевизор на тази стена там. Мека мебел. Кухня. Остров отпред пред кухнята. Трапезна маса. Туалетна. Това представлява дневната. Ето от този ъгъл. И вижте сега гледката. Това са двете спални, до които след малко ще стигнем. Отпред ще има малък басейн, тип джакузи. А двете спални, покривите им ще бъдат озеленени. Така че когато се стоите всъщност в дневната и погледнете навън, през отворените врати, ще виждате озеленяване и отзаде джунглата. Тук отпреде имаме една пътека, като веранда и стълби от двата края. От левия край на дневната, както и тук от десния край, където се слиза долу за големия басейн и двете спални. Айде сега ще слезнем да ви покажа как е долу, а после ще стигнем и до вашата помощ. Само да не се прибием, тук трябва много да се внимава. Слизаме от тук надолу. Цяла вечер валя много яко. Направо не е напълнило с вода басейна. Още малко ще може да се ползва. За съжаление не мога да влезна вътре в спалните да ви покажа, но имаме хубави просторни спални с баня и туалетна, също големи, както и тераса отпред и пред двете спални. Те са идентични. А тук отгоре, от джакузито, водата ще се стича надолу, ще върви по пода. Тук ще имаме стъпала,
за да може да се минава от едната спалня на другата спалня. И от тук стълби към големия басейн. След това ще има озеленяване малко пред басейна и панорамата. Айде да скачим отгоре на спалните, където в момента правим една нова система за зелен покрив, за отводняване. Затова са тези тръби. Такова нещо никой не е правил досега, но ние се съобразяваме с това, че се намираме в Бали, че тук има различни от европейските материали, както и стандарти, така че ние трябва да преправим нещата според възможностите на тукашния пазар. Затова сме положили тези тръби. Полувкопани са в бетона. Сега ще измажем със специална хидроизолация, която е измазана басейна, изцяло, цялата плоча ще измазим, включително и тръбите. Ще имаме още една замазка, която ще бъде като скатен покрив, така че ще дава наклон към всяка една от тръбите. Най-висока точка по средата, наклон към тръбите. Наклон към тръбите, като леки гърбици ще бъде, след което ще положим битумна изолация, втори слой. Ще покрием тръбите, ще им направим дупки отгоре, ще ги покрием с... Има една специална мембрана, бяла, която не пропуска песъчинките от пръста, малките камъчета, а само водата, за да не се запушват тръбите. И след това пръст и озеленяване. И сега, обаче, тук идва вашата помощ. Защото на дясната спалня, или на озеленената част там, ще бъде направено за йога. Така ще бъде озеленено отпред, отстрани. По средата ще има оставено само тревна площ, така че да може да си правите йога, да си гледате красивата панорама, джунглата, вижте колко е тихо и спокойно, ще бъде прекрасно. Но въпросът ми е какво да правим с тази тераса. Не искам да го оставяме само на озеленяване, като градина. Искам да го направим да може да се правят някакви занимания, някакви активитис, защото това е супер важно, когато говорим за отдаване на имоти под найем през Airbnb. Тук трябва да има нещо, освен озеленяването. Давам ви само набързо пример, за да може да разберете за какво става въпрос и да ми предложите някакви варианти. Един вариант е тук да има лятно кино, което би било страхотно. Може да се направи един екран ето там, да се сложи някаква... Може леки пуфове само, не мека мебел, а само пуфове, на които може да се излегнете. И вечерта, представяте ли си каква красота и какво удоволствие ще бъде да си пуснете прожектора и да си гледате някакъв филм на открито, под звездите. Чудесно. Чудесно. Друг е въпросът, че изпълнението би било по-трудничко. Тук обаче като басейн сме. Да, даже можем да го направим вместо озеленяване басейн, а? Няма да е басейн, има достатъчно басейни и горе, и долу. Та трудно ще е изпълнението на това нещо, защото не искам да стои постоянно, т.е. то трябва да бъде мобилно, да може да се прибира, както и ще бъде проблем малко за прожектора, къде да бъде позициониран прожектора, защото все пак тук е открито, макар че то вече е пълно с малки прожектори, които са преносими, но това си мои проблеми. Как ще го изпълним. От вас искам да ни дадете идеи какво смятате, че би било интересно за тук, какво е това занимание, което на вас би ви се правило. Например, може да се направи каменна маса с каменен шах тук, посредата. Само пример ви давам, за да може да започне да ви работи и на вас мозъка.
и да ми дадете на готова една идея, за да може да ми улесните. И вижте от долна страна на вилата колко е красиво. Имаме една пътека, която отива и в двата края на там, продължава доста, както и на другата посока. Може да я използвате за разходки, дори за джогинг, може и колело да се кара. Това са оризови тераси, които в момента, както виждате, ориза е тъкмо обран. Съвсем скоро ще го направят на водно огледало, после ще поникне ориза. Уникална красота. Тихо, спокойно, малката река имате тук, която малка река на много места прилива в долната, която е голямата река, е ето там долу. Сигурно чувате как по боти минава голямата река. И едно от най-хубавите неща е, че няма хора. Виждате колко е спокойно. Особено днес е малко по-прохладно, предполагам към 28-29, може и 30 градуса. Ето тук мини водопадчета има надолу. При вас колко градуса е? При вас сигурно е доста студено в момента. Тук си е доста топло, но на фона на предишните дни можем да кажем, че е прохладно. Около 28-9 градуса си е направо хладничко. Вилата от долния край, за да добиете и някаква представа каква е денивелацията. Много сериозен наклон. Вижте колко на високо. Ето ги спалните с терасти отпреде. Тук сме направили помпеното помещение, което е всъщност за басейна. Има помпено помещение, има балансиращо помещение към басейна, което е едно помещение пълно с чиста вода, което прехвърля вода към басейна и всъщност затваря кръга. И още едно помещение за чиста вода. И ще бъде врата направена тук, така че когато идва обслужващия персонал, няма нужда да влиза вътре в вилата, за да пречи на гостите, както са повечето други имоти. Както и капаците са им отгоре много неудобно и след това слизате по стълбичка. А ние го направихме така, че използва се страничната пътека с стълбички покрай вилата, слиза от тук човека, който е за поддръжка на басейна. Минава по стълбите, през качеството ще правим стълбички, влиза си вътре, обслужва си басейна. Без да притеснява гостите, това ще бъде озеленено. Тук пред басейна също ще бъде озеленено, както и пред другата спалня. И запомнете тази гледка. В момента с всичките материали и бокуци. Штрак! И ще видите, когато завършим промяната. Каква драстична промяна ще бъде, защото е много трудно за повечето хора да си го представят в завършен вариант. Но тук ще бъде прекрасно, много красиво ще стане. И всичко това, което виждате, сме го направили, мисля, че за около 5 месеца. Започнахме, ако не се лъжа, юли месец. Само че времето беше много добро. Т.е. буквално до този момент почти не е имало дъждовни дни. Сега влизаме в дъждовния сезон. Вчера цял ден валя, което може малко да не забави. Но хубавото е, че свършихме с леенето на бетонни плочи, което е най-важното. Т.е. от такава гледна точка дъжда не може вече да ни попречи. Другото не е такъв голям проблем. Сега минаваме вече на покрива тук на дневната, който обаче покрив няма да бъде бетонна плоча, а той ще бъде скатен. Ще бъде висока дневна. И след това си чакаме дограмите. Затваряме с дограмите. Минаваме на плочки. Елчаста. Имаме си още работа, с какво се занимаваме. Аз, бандюги, трябва да се прибирам, защото си чакам и едни мебели за моята дървената вила, които ще дойдат след малко. Може и да ви ги покажа.
А вие използвайте времето да мислите за идея. Какво да правя над първата спалня? За какво да използвам това пространство? Не се притеснявайте, давайте всякакви идеи. Дори да са някакви много изчанчени, няма да ви се сърдя. По-добре изчанчени идеи, отколкото никакви идеи. Мебелите дойдоха. И Блу е първия, който се настани. Сега вече ще можем да почиваме на декинга, докато някои плуват, други да си пият кафето. Еми, бандюги толкова от мен. Чакам идеите с нетърпение. И с вас ще се видим, има няма, след 2 седмици. Чао!